си тук. Те дори са преди малко си казала. Ето той да ми каже. Съвет, когато съм взел който лес, нещо от който се дава Майнкрафт. Играем с него Майнкрафт, защото преди малко се направи профила и съм навак, да. Сега да разглеждам къщата, не живея в една къща, да. Аз ще живея в долнята, аз ще я в долния, защото на долния се вид по-хубаво, отколкото на долния. И не знам защо се изслужа тази къщичка. Да разглеждам къщата. Особено, че отдолу вътре да сетне. Къде е моята стая? Дяволите! Ето, защо? Ако искаш, случайно става. Добре, хора, ние сега си правим честове, защото сега сме креатив, ако че не правим честове, почваме да се набавяме. Изглежда малко като знаме, но не изглежда малко. Ето го това село, един мой приятел го откри, по-точно аз го открих. Тук е попелял цялото си село. Вижте колко лава има. Има страхотна къща. Вие сигурно сте разгледали както аз разгледах. Много хубава къща има според мен. Много да кажеш, много са хубава къщата. Има къща си разгледах къщата. Много хубава къща се разгледах. И добре се подготвя, да кажем. Не е от тези новацки да играе с тях и да се подготвя. Добре, той сама склип също с видео да също е по-видно да направим. Добре, хора, сега на... Защото аз не добре сега лягам на спи, за да може да направим тестове, как се това тук не заважда да мога да къвдим зомбите да ги се чакаме. Добре, събудихме се, сега почваме да си правим честа. Не. Правим си честове, започваме. Не бе. Знам как се прави чест, бе. От преди да играем Майнкрафт, събираме си храна, колкото можем. След това дори да не застигне, ще правим нов чест. Няма какво се страхуваме, за храна са... Който не знае за по-лесен начин, задържате храната и тя отива там. Добре, той нещо откачи, със сигурност. Първо ще отида на едно място преди да си припълня честа. Добре, той е пред вратата ми, да се махнем водномагически. Благодаря ти, махни се от къщата ми. Махни се просто. Тук съм. Който не знае как смисъл, като нямате къща и си на Survivor, не би ви казал да влизате в тези пещери, защото ако сте на Survivor, ще умрете толкова бързо, че нямате за да представа. Вижте какво става. По-голямата тъмнина, гледайте, разделя се. Не ви предпочитам да влезете в това. Ние преди с моя приятел
преди имаме акаунт и играхме вътре, влизахме в пещери с него и ми беше страх, но един път един ни изигра, така че да останем вътре. Ето, например, аз сега в момента се загубих. Да, защото е дълга пещерата. Ето, там се вижда зомби. Ако сега бях на Survivor, до сега... Го виждаш ли ме? Ти? Да. И сега се загуби. Следвай ме. Виж, че много не го следвам. Виждаш някой ме? Да, той ти си точно на това. Следвай ме. Шегувам се, не те виждам. Аз вече излязох. Динамит. Ето моят приятел сега гръмна динамитичка. Да, мога да му дам сигнал. Всички умряха, добре, не съм се загубил със сигурност. Ай, газ. Клипът няма да бъде толкова дълъг. После след този клип може... Напълни си честа. Със сигурност ще има продължение. Напълни си честа. Къде беше селото, бе? Изследвай ме. Къде си? Видиш ли един там? Важна ми сигнална стела. Бучево е, на къде си? Важна ми стела. Идвам ли към тебе? Важна ми стела. Аз идвам ли към Къде е тебе? стелата ми? Па не мога да видя никъде, бе. Стела, гледай напред там. Ето тя да ми види. Добре, мой приятел, мога да се върна в селото. Идвай, следвай ме. Аре, газ. Клипът няма да бъде толкова дълъг. Ай, Сигурно ще пускай. бъде Често готов ли те? 10-15 минути ще бъде клип. Често готов ли те? Не. Я по-ниво да мога да почвам се върна. Не съм безпокоен, може да го напълна и другата седмица. Този другия път ще бъдем на Survivor. Защото клипът няма да бъде толкова дълъг. Клипът... Ти си слагаш ли животни? Аз нямам. Нямам тук. Не си слагаш ли животни и си ги колиш? Да. Задължително. Масета, аз. Мисля, че не още колкото не може. Добре, хора, аз тук свършваме клипа. Ако ви е харесало, се абонирайте. До скоро! Не кажете, коментирайте клипа е на